tikve što sta ćemo 3 povin čas. Povin čas. Od 4:20 do 4:50. Da. Spam podcaste i da žive da žive sveta pisaut hvala pisaut znači tako също така да спомена, че днес ще има 3 влога, точно така 3 ще има влога. Ще има снимане на матч. И това е. След малко ще качим единия клип на пакта. Който е последния епизод на пакта. Това е около 8 минути, даже почти 9. И тъй... Сашка, че епизода на пакта и след това чакачим и този клип. Добре, хора, peace out и чао-чао.